Казвам се Виктор Попов и съм на 8 години от град София, а след точно 22 дена ще стана на 9. Уча в 18-то село Уилям Гладстоун. Много харесвам с учениците си и класната и затова ходя с удоволствие на училище. Даже с голямо удоволствие. Хобитата ми са да плувам, да играя с приятели, да играя в футбол, да чета, да карам колело, да пътувам и да ям. Участвал съм в реклами, късометражни филми и музикални клипове. През 2021 година бях избран за 4-ти сезон на All Inclusive. Беше много готино преживяване, първо заради големите актьори, които го правеха много забавно, и второ, защото се снимаше в ОБН и през свободното време успяхме да обиколим цялото Северно Черноморие. Тази година снимахме 5-тия сезон и той беше също така забавен като предишния. Бяхме ситуирани в Банско и когато нямаше снимки, успяхме да обиколим цяла Югозападна България. Опитам да съчинявам писни истории, защото ми е много интересно да си представям, че съм някой от героите в тях. Би ми било много забавно да съм част от вашата. Чао, до сега отивам по задачи.